Облечени в характерното за жътва облекло, бяла кърпа на главата, бяла риза, такани фусти и въоръжени с жатварски инструменти, самодейците от Народно читалище Христо Ботев в село Гостилица показаха традиционни летни обичаи. Един от тях е краденето на плодородие на нива. Според вярванията, в миналото жена бродница, наречена още жетомамница, в ранни зори крадяла плодородието на нивата на даден стопанин, като откъсвала най-хубавите класове жито. Жетомамницата се съблича, както казах, чисто гола и се въргаля в русата. Така по този начин тя обира също плодородието на нивата и я занася в нейната си нива. Илинден е празник за предпазване от гръм и градушка. Според народните вярвания, свети Илия властва над светкавиците и грамотевиците. Той обикаля небето с златна колесница с цел да убие ламята, която пасе житата. Свети Илия хвърля по нея огнени стрели. Ако има само светкавици, тогава хората казват, че това е огън, който излиза от ноздрите на конете, впрегнати в колесницата. Ако хората не го почитат, ако не му заколят курбан, светеца може да заключи небесната влага и 3 години да не пусне дъжд на земята. Характерно за този празник е, че се коли стария петел в къщи, като с по неговото заковане се гадае и за берекета в къщата. Когато той се коли на прага на къщата и ако по време на колизбата той избяга навътре на след като се заколи, значи берекет ще влезе в къщата, ако избяга навънка, няма да е на добро. В архитектурно-етнографския комплекс беше показан и един традиционен летен ден на жените в миналото, изпълнен с трудоемка работа, тежки жатварски песни и отглеждане на децата насред нивата. Dormire da snopi,